знала точния какво да вземе. Ела да видиш след тебе как съм. От недоспиване не мога да наваксам. Не искам с други даже да опитам, а само да те набера и да извикам. Къде си бе, къде? Сърцето ми го взе. Омръзна ми да лъжа, че съм по-добре. Къде си бе, къде? Как потъна в очите ми. Гледай всякаква подводница си ти. Схемата ти нещо спря да бачка. Я търси отеха в някоя златотърсачка. За жените нещо да ти кажа. Аз не съм от тея, дето вземаш ги на час. За домашно ще ти дам задача. Намери една причина аз за теб да плача. Поредната цигара пак паля.